Здравейте, здравейте! Вие гледате Love Guide, аз съм Радо. И започваме да отговаряме на въпросите ви. По време на секс, ако се изпразни в презерватива, трябва ли да го заменим с нов, ако искаме да продължим? Да, трябва. След като свържете в презерватив, го сванете, вързвате го и го изхвърляте в кофата, може да го сложите в някаква хартийка или да не е просто е така един презерватив, който е завързан в кофата. Нали? Чисто визуално да не е много грозно. Слагате в една салфетка или в стар вестник, примерно. И ако ще правите още секс, измивате се, взимате един нов презерватив, слагате си го и продължавате. Следващ въпрос. Може ли да се забремене след като си пила примерно 5 години противозачатъчни? И може ли, ако си направила аборт, да забременееш отново? И двата въпроса имат и положителен, и отрицателен отговор. Може, много жени пият противозачатъчни и след това забременяват. Но не забравяй, че това е една доста дълга хормонална терапия за твоето тяло и при всеки много персонално се отразява. Със сигурност трябва твоят гинеколог да ти изпише противозачатъчните за теб, а не да ползваш рецептата на твоя приятелка, която ползва на нейна приятелка, примерно. Същото важи и за аборт. След аборт може да се забремене, ако всичко е наред. Но със сигурност на тези два въпроса ще получиш най-адекватен отговор в кабинета на твой гинеколог, а не тук при нас. Той ще те прегледа и ще ти каже най-обективно дали твоето тяло е окей и всичко е наред. Следващ въпрос. По време на еякулация пенисът боли ли? Или ако боли, има ли проблем? Не трябва да боли. По принцип хората изпитват удоволствие от това да еякулират. Така че ако има проблем, задължително, мисълко те боли, трябва да отидеш на доктор, а не да питаш Google. Отиди при своят уролог, опиши му проблема, много е възможно да е вроден, такъв, който ти не си му навредил по никакъв начин, просто е нещо, някакъв бък имаш в организма, който след докторска намеса може много бързо и лесно да бъде отстранен. Така че при уролога, а не в интернет. Въпрос номер 4. Може ли да се прави секс след като сме свършили? Да, може. Стига и двамата човека да го искате, и двамата да сте съгласни, и да се погрижили чисто хигиенно за вашите полови органи. Това важи и за момчето, и за момичето. Следващ въпрос, който започва с има въпрос. Как можеш да забременееш момичето, без да има опасност да се заразиш от някоя болест? Защото нали няма как с презерватив, а без презерватив е опасно. Така, ако ще забременяваш някоя момиче, това означава, че вие двамата сте решили, че искате да имате семейство, че се познавате от отдавна, че смятате, че цял живот ще може да бъдете заедно, да се обичате и да можете да любовта ви на вашите деца. Да си имате доверие, което означава да отидете на доктор, да си направите изследвания и да сте сигурни, че и двамата нямате сексуално предавани инфекции. Тогава, когато вече сте сигурни, че сте здрави, може да правите секс без презерватив, така че да забремениш момичето, което обичаш и с което искате да бъдете родители на вашите деца. Това не е за тинейджери, за малко по-големи хора е. Бъдете сигурни, че се обичате и че искате да имате семейство. И последен за днес и любим мой за месеца е следния. Как да накарам приятелката ми да поиска да ми направи свирка? За жалост, няма как да накараме някой да поиска нещо, което той самият не иска. Особено когато става дума за тези неща в секса. Нали, има хора, които обичат да правят свирки, има такива, които не обичат и примерно никога не са правили. Със сигурност, ако сте по-дълго време заедно и си имате доверие, може да си поговорите, може да кажеш на теб какво ти би било приятно, тя да ти каже на нея какво би било приятно, но със сигурност не трябва да се задължавате в неща, свързани с удоволствието в секса. Както и, ако правиш секс някой за първи път, не трябва да очакваш, че този човек ще харесва абсолютно всички неща, които ти харесваш да правиш. Понякога може да бъдеш изненадан и в двете посоки. Ако имате подобни предпочитания в секса,
е много вероятно това да ви поддържа връзката. Ако е обратното, е много вероятно това да я развали. Вие гледахте Love Guide. Аз съм Радо. За днес толкова. Обичайте се, правете секс, мастурбирайте, ходете на доктор, ако ви боли и ще се видим другата седмица. Чао!